Първо искам да кажа, че съм много развълнуван да участвам в този проект. Това е първият път, когато очаквам в такъв проект. И наистина много благодаря за гостоприемството, което получихме от тях. Тук наистина има таланти буквално в английския смисъл. Това момче на 13 години говори английски като все едно е от Англия. Този проект поне за мен наистина е много специален, защото това е начин хората да се свържат, да обменят информация, да печелиш приятели, така да се каже, да се забавляваш, да опознаваш културата на други държави, да опознаваш как хората общуват в други училища, каква е програмата им, как те живеят и различните начини на живот и... Как пак да кажа, обмена на информация.